ñáñigos. No, son los kukeri del folclore de Bulgaria. Los kukeri hace cientos de años alejaban los malos espíritus de las moradas, pero hoy el pueblo búlgaro, libre de supersticiones, conserva esos rituales como parte del folclore nacional. България, януари. И вие се усмихвате. Всички ли документални филми на света започват с веселото стълпотворение на някой карнавал? Всъщност, тези кадри спокойно биха могли да бъдат документални от преди 2000 години. Стига братята Люмиер да бяха измислили преди 2000 години и кинематографа. Защото кукерските игри са, може би, най-чистото наследство, което сме получили от старите траки. Те не са имали писмо, за да ни оставят своя стар или нов завет. Завещали са ни изписани с дивни фрески гробници, уникални златни съкровища и тези странни езически игри, чието ритми и звуци са като едно предчувствие за пролетта. Чудни хора са били старите траки. Когато се появили римляните, те ги попитали: кои сте вие? Отговорили им: ние сме римляни, господарите на света. Такива ще бъдете, когато ни победите, рекли траките и влезли в първия бой. Победили римляните и доказали своята поговорка, че човеците и държавите умират, а изкуството е вечно. Както е вечен белият цвят на зимата, както е вечно движение